Здравейте, аз съм Кристиан, а вие сте с Нецензурно. Радвам се, че можем да се видим най-накрая отново. И днес това, което ще ви снимам, ще бъде отново реакция на новата песен на Лидия и Симона, която се казва Навик, и са включили и Константин. Константин за мен беше пълна изненада. Знаех, че дуета ще бъде между Лидия и Симона, но въобще не подозирах, че може да има фит и то точно от него. Много добре помним Грешници мисля, един от най-големите хитове в кариерата на изпълнителката, която изпя тази песен и като цяло през последните години. Сега ми е много интересно да видя и да чуя какво са сътворили тук и сега. Особено Лидия и Симона, много ми е било интересно винаги да ги видя в тази комбинация, както също и Дасите и Симона, защото те още не са колаборирали като дуети, имат трио, но без повече да коментираме, директно преминаваме към реакцията и да видим какво са ни подготвили този път. Любовта няма ограничения, няма правила. Любовта за една жена може да не е той, а да е тя. Омръзна ли ти нашата песен или я слушаш с други далече от мен? Не може да пееш така. Не може, не може, не може, не може да пееш така. Мразя те. Не, обичам я. Обичам я, извинявай. Обичам я. Просто ме избиваме на агресия, когато запее. Просто... Както винаги Симона влиза... Добре, какво да кажа? Симона влиза и какво влиза? То се знае, то се чува, то се вижда. И Лидия с тази къса коса, с тази прическа, да тя косата и не е къса, мисля, че е прибрана отзад. Просто... Къде ще спиш тази вечер? Да останеш се надявам тук, като твоите очи. Това, което много тайно и дълбоко се надявах, но не се е случило. Много исках в припева наистина да са като дует и да пеят заедно. Харесвам, когато в дуетните песни, нали, има такъв припев, който е, нали, да са и двете отделно, или двамата, или трите, или колкото са толкова. Но... За мен, като чуя дует, означава да ги чуя да пеят заедно. 100% накрая, то ние ги чухме вече да е веднъж, преди да започне припева, и сигурно накрая ще ги чуем още поне веднъж, но много тайно се надявах припева да бъде заедно, но уви не. Но нищо, нямаме проблем с това. Просто това си бяха някакви мои, нали, мисли и надежди, но... Всичко друго да го имам, само тебе да те няма. Трудно е, чакам те, до днес не те забрави. Да те имам, май ми стана навик. Омръзна ли ти нашето място? Музиката и аранжимента са нещо, което сърбите биха направили. И аз съм сигурен, че това, ако го чуе, нали, някоя сръбска изпълнителка, може би го взела от раз, поне така си мисля, защото ми звучи точно като за техния пазар. Едновременно то си напълно наше, смисъл наше авторско, но просто самия вайб на песента, особено в музиката, ми е точно такъв. И кой държиш за ръка,
доста добра актьорска игра в леглото. Поздравявам и двете. И благодаря на Галини всички замесени да има тези кадри. Веднага флашбек. Фаре, бейбе. Обожавам ги. Обожавам такива кадри. Любими са ми просто. Само казваш и запалвам колата и пристигам. Километри и съм твой. Хайде, чакам, обади ми се и кажи върни се и ще бъда само твой. Нека бъдем само ти и аз. Нека няма други между нас. Много е сладка частта на Коцето. Наистина сладка. В смисъл, дава ми един такъв dreamy vibe. Някакво филмче, такова фантастика, доста едно такова, в смисъл, доста интересно е включването на Константин и много ми хареса колко се забавлява в тази кола. Това е важното, виждам, че имат отново добри спонсори и то доста, което е похвално, че успяват в такива времена да намират спонсори. Браво за това. Само казваш и запалвам колата и пристигам. Твой ще бъде цял живот. За цял живот. Добре, разбрах. Добре, изгледахме видеото, чухме песента, сега знаете за какво е време за обобщение. Много е хубава песента. Харесва ми колко... Как да кажа? Дори не знам как да го кажа. Колко разнообразност има в песента и колко неща мога да припозная и да чуя и да си взема по нещо от тази песен. Харесва ми на Коцето частта много... Много е интересна като фит, не е поредния фит. Въпреки, че нали знаете, че съм казал, че много мразя да хвърлят някой на края на песента, за да я завършат. Тук ми хареса. Видеото не го коментирам, много ми харесва. Най-много ми хареса от всичко частта, която е в началото. Нали, там, където се катерят по стълбите и там по пианото. И финала всъщност там при колата. Най-накрая бях и доволен в края, че пеят двете. От началото не знаех как се чувствам относно припева. Беше ми малко странен припева, няма да лъжа. Точно първите куплети ми бяха с влизането на Симона. Ми бяха малко по-силни от припева. Но после вече, особено на края, когато влязоха двете, нещата се нормализираха. Като цяло отново за пореден път доста добре. И нямам търпение всъщност да видя как ще се развие тази песен, нямам търпение да чета коментарите ви, да виждам мненията ви за песента, както и под видеото на тях, така и моето, и в Инстаграм дори. И да, давам им 9 като оценка и се надявам видеото да ви е харесало. Ако е така, дайте палец нагоре, ако не е така, дайте палец надолу. Ако искате да продължавате да виждате такива видеа от мен, може да се абонирате за канала. Ако не искате да ме виждате повече, не се абонирайте изобщо.
И да, благодаря ви, че гледахте. Чао и до следващия път.